Лично аз смятам, че най-впечатляващото в тази кампания се случи извън кампанията. Защото на практика кампанията беше прерязана като с нож от новината за частичната мобилизация в Русия, последвалите референдуми в Украина. Всъщност кампанията свърши на 21-я ден. От там насет големия въпрос пред нас всички е и продължава да бъде ще бъде дали България ще бъде в мир или във война следващите, даже не бих казал месеца, седмици. Защото виждате какво случва в момента преди малко повече от 24 часа беше взривен на три места газопровода Северен поток. В деня, в който приключиха референдумите в Русия. Също време, напрежението все повече и повече се увеличава и реално опасността от широко мащабен военен конфликт става огромна. От тази гледна точка, от последните няколко дни и до края на кампанията, който е след два дни и половина в други ден буквално, и до самите избори, Големият въпрос вече не е кой ще ни управлява. Големият въпрос е дали България ще бъде в мир или в война след 2 октомври. Това зависи само и единствено от избора на българските граждани. Аз лично смятам, че това ще помогне за вдигане на избирателната активност и това се опитваме да обясним на хората, защото в хода на кампанията забелязах две неща. Сега аз разбира се съм субективен, защото гледам нашите избиратели, хората с които аз се срещам по улиците основно, но дори тези, които не ни харесват и които го казват открито, в крайна сметка, далеч не всеки е длъжен да ни харесва, казват едно, едно нещо, че по-голямата част от хората отказват да отидат да гласуват, защото не виждат вече смисъл от това. Това е смъртна присъда за българска демокрация. Даже от ваши колеги съм слушал как те казват, ами не се ли измориха хората от избори? Ако хората се изморили от избори, това означава, че се изморили от свободата си. Защото основното което отличава свободният човек от робът е, че свободният има право на избор, а робът няма право на избор. И нещо повече. Свободният човек има избор не да прави каквото си иска. Защото свободата не е да правиш каквото си искаш. А да не правиш това, което не искаш. Да не може никой да те не кара на сила. Тъй като България, за съжаление, през последните 33 години не е суверенна и независима държава. Една голяма част от хората се отчаяха буквално от това, че това нещо може да се промени. И се случи нещо, което което англоязичните психолози наричат ескейпизъм, или иначе казано бягство. Бягство от реалността, бягство от ежедневието. А, една голяма част от българите просто станаха вътрешни емигранти, душевни емигранти. Те просто отказват да се занимават с каквото и да било свързано с нашата държава. Отписали се я. И това е най-страшното нещо, което виждам не само в тази кампания, аз го наблюдавам от години. Това беше един от основните ми стимули да създам възражение преди 8 години. Да не кажа Всъщност ще кажа, повече от 50% от нашия народ, за съжаление, няма абсолютно никакво желание да се занимава с съдбата на България. Той се е отказал от това. И всъщност борбата за бъдещето на България е в ръцете на няколко твърди партийни ядра, в няколко групи манипулирани и заплашвани хора, които се прикрепват към тези твърди ядра. И за съжаление към една група хора, които живеят в uh, Турция, където през последните 30 години се превърнаха в заложници, освен на една българска партия и в заложници на турската държава. Тези хора обаче не могат да изкарат България на прав път и виждаме, че последните 33 години те ни държат в едно русло, което унищожава бавно, но за съжаление сигурно българската държава. Това трябва да се промени. Добре, казвате, че българина всъщност е избягал от uh, това сам да... Всеки втори. Всеки втори наш сънародник. Да народ. гради съдбата си и да Всеки бъде втори. отговорен за съдбата си, което е много страшно. Uh -huh. а... Това е присъда за държавата и за нацията. Ама това е присъда и за политиците. Да, така е. За всички. Точно така, да. Сушност. И затова голямото предизвикателство пред нас е да накараме тези хора обратно да повярват в себе си, първо в себе си. Първо в себе си. Един човек, който не вярва в себе си, той нищо не може да направи. И затова нашият един от надсловите на предишните ни кампании беше, но и ние продължаваме да го повтаряме. Повярвай в себе си, повярвай в България. Кой от, на кой въпрос не можахте да отговорите в тази кампания? Няма такъв. Няма въпрос, на който да съм ме питали, аз не съм отговорил. Ако искате, правите или.